Едва когато станеш майка, разбираш какво означава истинска любов. Затова от деня, в който разбереш, че ти предстои да станеш майка, може би ще нахлуят много въпроси и страхове в теб. Какво се случва и какво е правилно да правиш? На помощ могат да ти бъдат точно тези книжки за мама и за бебчето. И затова ще си говорим с авторката Маги Пашова. Здравей, Маги! Здравей, Жаки! Много ми е приятно да съм тук с теб. За нас също, защото тази тема е така много деликатна и някак си уж много съвети има от майките, пък се правим някакви грешки. Нека да започнем всъщност къде тръгна цялата идея за това да създадеш такава тематика. От мен самата, от моите деца, бременност, тяхното захранване, точно сблъсквайки се с всички тези противоречиви съвети, искайки най-доброто. Ти имаш две дечица, нали така? Аз имам две деца, да. И всъщност всичко започна покрай първото ми дете. Аз току-що бях завършила нутриционистика, интересувах се много от темата и естествено почнах да чета много-много профилирана, специализирана литература и захранене по време на бременност, накърмене, захранване. И тогава почти на шега написах първото издание на По-здрави бебета, книга за захранване. Това беше 2014 година. От тогава съм я почти пренаписала три пъти тази книга. Това се наложи заради всички новости, защото последните 10 години се правят страшно много проучвания, изследвания. Всичко се променя, да. И тези нови актуализирани проучвания правят нещата малко по-различни. И аз исках всичко в книгата да бъде най-актуално, да отговаря на най-новите световни научни разбирания по темата и в същото време да бъде практично поднесено, за да може, когато една майка чете книгата, тя наистина да вижда нещата по лесен начин, да бъде сигурна какво прави, да бъде спокойна по време на захранването. Така че от това, което ти държиш в ръцете си, е последното най-ново издание на книгата и реално по нея захранвах и второто си дете, което сега е на 2 години и половина. Всъщност тук са описани точно по схема в часа, вида на хранене и количеството, което... Не, всъщност, знаеш ли, аз не съм привърженик на точните схеми, защото всяко дете е абсолютно различно и е важно схемата да бъде така адаптирана към съответното дете. Но разбира се, има някакви основи, по които майките могат да се водят, тенденции, така че по-скоро книгата, специално По-здрави бебета, има една теоретична част, която запознава майките с тези основи. А втората част има различни рецепти, които супер, те могат да си виждам. Адаптират и ползват. Да. Да. Като се стараех част от тези рецепти да са подходящи не само естествено, съобразени с нуждите и възможностите на бебето, но да могат в един момент и мама да си хапне от тази храна или дори да остане нещо за вечеря за цялото семейство и затова има и тези печатчета за цялото семейство. Тъй, тук са отбелязани всъщност и алергените, нали? Какво съдържа рецептата? Да. Дали има млечни, дали има глутен? Естествено, тези алергени също се въвеждат при захранването, но на различни етапи. Да разбирам ли, че това са изпитани рецепти от твоите деца? Абсолютно изпитани рецепти и всичко това се е приготвило в моята кухня и все още се приготвя някои от тези рецепти. Но ако да кажем, тук наистина имаме основно рецепти и малко под теоретични обяснения за всички от тези майки, които искат просто да прочетат какво следва да се прави. През годините ме питаха майки, точно както ти казваш, за някаква схема, по която да се водят. И колкото и да не съм привърженик на схемите, реших пък да отговоря на това търсене, правейки дневника супер, за захранването. Да. То е нещо като нещо средно между практическо ръководство и дневник, който майките сами да си попълват в процеса на захранване. Тук имаме таблички, имаме схеми, имаме и много възможност, където майките сами да попълват какво са дали, как е реагирало детето, колко е изяло. Съответно, тук минаваме отново през първите 6 месеца на захранването, т.е. някъде до около навършване на годинка. Отново има някои примерни рецепти, но са използвани рецепти от самата книга. Така че виждате, че има брой памперси. Ами да, това е много важно. Това си е много важна нуждата, да. Често пъти майките питат колко точно храна трябва да изяде детето. Истината е, че те имат изключително вариращ апетит и някой ден ядат повече, друг ден по-малко, минават през скокове на растежа, когато апетита се засилва. Така че по-важно от това да следим точното количество, точният грамаж, той просто не може винаги да бъде еднакъв, да следим
видим други показатели. Това, че детето надава всеки месец на килограми, расте, това, че всеки ден има достатъчно мокри памперси, нали всичко това е показател, че то е окей. Okay. Затова, нали аз винаги това казвам, майката решава какво количество храна да сложи на масата, а детето трябва да реши колко да изяде. И аз виждам тук, че има много интересния всъщност подход на повечето. Дори на нас големите, с ръчички да си хапваме, което е много по-сладко. И много важно. Реално, класическият подход на захранване е да храним бебето с лъжица. Той все още е много популярен, но все по-голяма популярност добива и така нареченото захранване, водено от бебето. И двата подхода са заложени в книгите, за да могат майките да си изберат. А лично аз съм най-голям привърженик на това да смесваме и да вземем най-доброто от двата подхода. И дори да се водим по класическо захранване с лъжичка, е хубаво най-късно 8-9 месец да започнем да даваме храни за ядене с ръчичка, защото има един критичен прозорец, който се затваря около навършване на годинка и през който децата са много по-отворени да се учат да дъвчат. След това, ако ние до годинка им даваме само пюрирана храна, те по-трудно се научават да дъвчат. А и даването на храна с ръчичка насърчава самостоятелното хранене, интереса, любопитството към импулса. Храната. Импулса, точно така. И затова и в книгата, и в дневника има и много рецепти за храни подходящи, храни по подходящ начин приготвени за хапване с ръчичка. А всъщност да се върнем на първото. Рецепти за щастлива бременност. Възможно ли е всъщност това? О, бременността винаги трябва да е щастлива. И в интерес на истината, да, разбира се, има някои по-проблемни бременности, които протичат по-тежко, но в един нормален сценарий тя винаги е изпълнена с това трепетно очакване за срещата с бебето, но не винаги чисто храносмилателно и така по отношение на взаимоотношенията с храната минава добре. Рецепти за щастлива бременност е книга, която написах, докато аз самата бях бременна с второто ми дете. Просто реших да си събирам моите рецепти, това, което ми се хапва, какво хапвам през този период. Доста здравословно си се хранила. Като цяло, да. Вярвам, че това е много важно и за майката, и за бебето. Разбира се, отново тук има теоретична част с това какво се препоръчва да се храни бременната жена, от какво има нужда, с какво не бива да прекалява. А добре, как си ги слагаме тези ограничения? Ти успя ли, когато ти се приеде нещо, което също с бебчето го иска, може би? Не, няма лошо да хапнеш нещо, ако ти се преяде. Може би най-големият мит е, че това ядем за двама, но не за двама като количество. Това не значи да си удвоим храната по две. Виж, по-скоро бих казала двойно по-качествено, да наблягаме на двойно по-полезни неща. Разбира се, че ако нещо ти се преяде, ще си хапнеш, но просто не бива да се прекалява с количеството и да използваме като оправдание, че ядем за двама. Просто трябва да си дадем сметка, че полезните вещества, които приемаме с храната, са онова, което изграждат тялото на бебето ни. Ако си строим къща, ще изберем най-качествените материали, за да сме сигурни, че къщата ни ще е стабилна, издържлива, ще се чувстваме добре в нея. А бременността е времето, когато строим тялото на нашето бебе. Това е много хубаво. Да, е хубаво да изберем най-качествените материали, защото искаме най-доброто за него. Коя ти любимата рецепта на тебе? О, тук са събрани наистина моите всички любими рецепти. Има един таратор, който е вариация на класическия таратор с пасирани сушени домати в него, с орехи, разбира се, краставици, но много подправки и босилек. Супер. Той е много, много странен, но аз с втората ми бременност определено много ми се хапваше кисело мляко, айриан, таратор, може би защото и третия триместър беше през лятото в по-горещото време. Така че наистина, ако трябва да посоча най-любимата ми рецепта в тази книга, сигурно ще е този таратор. Тук има и една глава, която е отделена за значението на масажа. Какви са тези масажи? Всъщност за тази глава или за този епизод от книгата трябва да благодаря на моя приятелка, която е масажист и преподавател по масажи в НСА. Тя прави масажи специално за бремени и това е начин да се облекчи дискомфорта
по време на бременността. Тоест, жената ги прави самата, майка не може да си ги прави сама. Да. Това се прави от масажист, но не всеки масажист може да прави подобни масажи. Трябва да е наистина обучен, да знае как позата за масаж е по-различна. Но тези масажи могат да помогнат много и с схващания, болки в гърба, утичания на краката. Всички от тези физически дискомфорти, които се провождат бременността, особено втората половина. Така че аз съм благодарна на Станислава. Самата аз ходех на масажи при нея, когато бях бременна. И идеята да включим информация за тях в книгата беше точно за да научат бъдещите майки, че могат и да ползват и такава услуга и как тя може да им помогне, но и разбира се преди всичко как да бъде безопасна. Кой ти помогна за снимките? Защото са много хубави, както на... Мисля, че има твоя си навътре. Всъщност всички снимки са правени от мен. Супер. Снимките на храна. Портретните снимки са правени, разбира се, от фотографи. Аз ти благодаря, много се радвам, че ти харесват. Аз съм много критична към себе си. Наистина са хубави, не съм професионален фотограф. Изкусителни, че веднага ми се дояжда. Така че... Ами, много се радвам. Това е целта. В крайна сметка храната трябва да е атрактивна. Ние хората се храним и през очите. Да. И трябва да ползваме тези сетива. Какво ти си иска да пожелаеш на бъдещите майки, на майките, които се чудят какво им се случва, продължават да се чудят, въпреки че вече са майки? Ами от сърце искам да им пожелая да се наслаждават много на този период. Той е наистина изключителен. Периода, в който очакваме нашето бебче, първите ни срещи с него, първите годинки, момента, в който то се среща за първи път с храните, опознава ги и ние сме до него в този момент. Това е толкова изключителен етап от живота и толкова бързо преминава. Да. Затова идеята на дневника беше да съберем спомените от този период, защото колкото и наситени да ни се струват всички преживявания в момента, много бързо те са затрупани отново и детето става едно прохождащо дете, тръгва на детска градина, вече има нови емоции и този етап от захранването се забравя, а то е наистина уникален, така че е хубаво да си запазим спомените от него. И да, това искам да им пожелая. Насладете им се много. Просто това е най-благословеният момент, в който ние създаваме и отглеждаме един нов живот. Така е. Много ти благодаря за този разговор и дано колекцията да се разрасне, тук да не може да я съберем. И аз благодаря за поканата. Аз определено имам планове за нови книги. До нови срещи. До нови срещи. С Маги Пашова си говорихме за мама и за бебчето.